Здравейте! Днес ще приготвим един вкусен портокалов кекс. Продуктите, с които се изпълнява тази рецепта, са съвсем обикновени, но пък резултатът е буквално вау. Кексът изобщо не е трушлив, много е вкусен и изключително ароматен. Надяваме се да ви бъде интересно с нас. Ние сме с Безрукола и започваме! За да направите този вкусен портокалов кекс, първо измерете 250 грама захар в една купа и в нея с ренде или с такава белачка за портокали настържете кората на портокала. Това го правим предварително, за да може захарта да попие ароматите. Използвайте портокали, които са подходящи корите им да се ядат, защото знаете, че много от тях са специално обработени и не са подходящи за ядене. И разбъркайте добре, така че корите и захарта да се смесят. Можете да го направите и с ренде. Следващата стъпка е да изцедите сока на портокала. Трябват ни приблизително 100 мл сок. Но това зависи, разбира се, от това колко портокалът е сочен и дали ще можете толкова да изцедите, така че го изцедете и го премерете. Вземете една купа и сложете 100 грама чисто масло в нея, което ще разбиеме с вкусената с портокали захар. Трябва да използвате миксер за това. Сега едно по едно започваме да добавяме яйцата. Ще ни трябват 4 яйца. Или 3, ако са големи. XL или XXL. Следващата стъпка е да добавите 200 мл прясно мляко и 30 грама брашно, което трябва да е пресято предварително с една чайна лъжичка бак половина. Аз ще редувам млякото с брашното, за да се получи гладка смес. И сега отново слагам брашно. В общини разделям брашното на 3 части, като последната ще сложа след като добавя и сок от портокал. Това е портокаловия сок. И накрая добавям последната част от брашното. Общо 300 грама. След като разбиете добре сместа, с една бъркалка добавете, аз в случая ще използвам портокалов шоколад, който е на пелети. И ще сложа половината от това количество, това са 100 грама, аз ще сложа около 50 грама, трябва да са достатъчно. Може да използвате парчето обикновен шоколад, можете да използвате бял шоколад или пък някакви портокалови корички, ако имате, просто за да има някакъв допълнителен вкус към вашият кекс. Следващата стъпка е да намажете формата, в която ще печете вашият кекс с масло. Аз ще използвам чисто масло, но просто защото е същата мазнина, каквато съм сложила в кекса, но всъщност може да се ползва и олио, да го поръсите с брашно, след това самата форма трябва да се намаже до края. И сега ще поръся съвсем малко брашно, така да се каже за страховка. За да не се окаже, че формата е прекалено голяма за дозата, която сме приготвили, трябва да знаете, че не трябва да бъде напълнена повече от 2/3 от обема си. С потупване изравнете кекса. Сега го слагаме да се пече на предварително загрята на 180 градуса фурна, като ще печем 30 минути и след това ще го покрием с фолио и ще печем още 10-12 минути, за да не прегаря горната част. Вземете един нож, минете по края на вашият кекс и го извадете в подходящо плато. Вижте как излиза добре целият. Аз ще го оставя с тази страна нагоре. Една глазура от пудра захар, в която ще сложа 2 чайни лъжички портокалов сок. Наливайте по-малко, защото захарта бързо се увлажнява, а целта е да се получи нещо доста гъсто. Можете после да го наръстите с пудра захар, но аз искам да му предам малко по-празничен вид. Поливаме го с глазура.
така че тя да се стече по страните на кейка. И накрая една допълнителна украса, ще добавим малко шоколадови стърготини с лимон. Днес приготвихме този цитрусов кейк, който е много вкусен, супер бърз за изпълнение и, както виждате, много красив. Надяваме се тази рецепта да ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукова. Благодарим ви, че бяхте с нас.